pescoço. Ох, след тази вълнуваща среща, сега още една, с един невероятен човек ще ни срещне Сашо. Гледайте какво ще ни покаже. Саше. Къде я докарахме? Най-важното е да не мислиш, че едва ли не си пред камера, защото шефа ми и без той ма гледа. По всякакви начини очаква да дойдеш, но с мотор не съм предполагал. Ще не дават хеликоптери, пък и нямам толкова пари иначе. Добре, да, ама хората като видят свещеник на мотор, малко не им ли е странно? Кой опулен, кой се радва, зависи кой харесва мотор и кой не. Познават ме често. От че мина покрай мен, вика, ти пък откъде ме видях? Вика, видяхте Расо. Расо се бе. Да, вие се, така. Мотора ми е прекрасно средство за своевременно предвижване. В трафици, в един такъв динамичен град като Варна. Работата ти е динамична, така да го разбирам, че трябва постоянно да сменяш места. Ами, доста динамична. От този храм до един от гробищните паркове е около 15 км, може и повече да се. И често пъти ангажиментите, които подреждаме, понякога дават не повече от 15-20 минути. Аз съм така сулово охотлив и като се забавя и се налагал за 9 единствено да съм от тук в Тополи, може и за по-кратко. Чак за по-кратко. Един Боли, път за 7 успях. Добре, няма да, кат, нали не да не навлизаме в тази тема, обичам, може ли да има проблем. Те са много хубави хора. Те са добри хора. И униформи, трябва да се уважаваме. Имаш страхотно чувство за хумор. Подхожда ли такова качество на духовен човек? Лошото е, че съм недостатъчно възпитан. Добре е да имаш чувство за хумор. Христос още с първото си чудо в Кана Галилейска именно подкрепя нашата човешка радост. Защото ако тогава виното беше сикнало, може да се представиш в какво неудобно положение щеш да бъде младоженица, какво ще се случи с цялото сватбено тържество. И значи няма вино. Ужас. Често пъти съм ироничен и малко по непрецизиран в шегите, но се надявам да разберат хората. Преди да станеш свещеник, с какво си се занимавал? Занимавал съм се при това в София, съм си изкарвал прехраната с фина механика, електротехника за известно време и с разни неблагогодни така дела. Тогава бяха мутренски години, аз бях така много добре сложен физически. Един японец на обучаваш момичица. И как направи този скок към религията? От малък съм впечатлен от събиранията на моя баща, който беше свещеник. Те на 5 години се събираха техния випуск. С нетърпение очаквах техните събирания. От нещо лишава ли те тази професия? Само съм несъгласен, че е професия. Значи най-опасното е някой свещеник да реши да е професионалист. Това е невъзможно. Това е служение, което от вас казва Христос, иска да бъде най-голям в Царството Небесно, да бъде слуга на брата си. Това, което желая сам да се решавам, това е греха. Не казвам, че имам много резултат, но говорим за желанието. В това, което правиш ти, кое е особеното? Кое е нещото, което хората не виждат? Не виждат точно това, което може би не трябва да го виждат. Ако искаш да бъдеш добър духовник, постоянно служиш. Не виждат, че ти си 24 часа на разположение. Не виждат, че ти 90% от служението ти е безсребърническо. Колкото и глупаво да звучи, нали? Но за едно интервю ти пари не взимаш. За един разговор с теб ти пари не взимаш. Постоянно се налага тук ела, там отиде, може ли да поговорим, може ли да питам. Това нещо е невидимо за хората. Се виждат други неща, но Свети Паисий Светогорец казва, че хората приличат, се определят като два вида. Мухи и пчели. Пчелата и в най-мръсната стая, като я пуснеш, тя ще намери захар, лукум, нещо сладко. И ако я питаш, не виждаш каква кучина е тук, мизерия, мръсотия,
тя ще каже, не бе, ела ще заведа цветя, сладост. Ела да видиш прекрасен е света, пък мухата и в най-красивата градина да я пуснеш. С невероятни цветове, ще намериш на торта. И като я питаш, бе, ти не виждаш ли цветята? Ела да видиш, нали знаем как, на какво би не завела една муха. Отличен опит. Се познаваме от доста време. Когато се срещнем, всеки път те спират хора. Много. Всеки, който те види, те спират. И обаче му обръщаш внимание винаги. Никога не се опитваш да избягаш от разговора, да го претупаш, така да го кажа. Това не те ли изморява? Тези сили, които имам, може да звучи тривиално, че едно и също, не, наистина са от Бога. Той ти дава тези сили да можеш да служиш. Това е типа онези пирамиди с чашите. Ако ти дори, без значение дали си най-отгоре в структурата или някъде по-надолу, ако ти наливат, ти наливаш. Ако се опиташ обаче ти да налиеш от това, което имаш налято, остави, че ще срине всичко, но и ти няма да наливаш. И ти ще се изпразниш. Ако стоиш и търсиш от Бога тая благодат, тя се излива върху тебе и ти я преподаваш. И ти нямаш момента на загуба, на изтощение. На теб кое е най-голямото чудо, което ти се е случвало? Тези чудеса, които се случват на практика и тези хора, които възкръсват в центъра за наркозависими, защото особено съвремето, при съвременната дрога, бих казал, че едно 90% не е лицемерно казано, са полумъртви хора. И тези хора по Божията милост буквално възкръсват. След борени месеци, точно това, което зависимостта унищожава уникалността, тя възкръсва. И това са най-големите чудеса. Колко човек са излезли из лекуване от центъра? Той кусор трябва да ги има вече, може и 200 да са. Кой е най-големия порок на нашето време? Преди много време ми направи много силно впечатление, че има една книга, която старците са препоръчвали на монасти да я четат след 50-60 годишна възраст. Тя се нарича Добротолюбие. 5 тома има. Това са събрани съчинения от най-така почитаните в църквата свети отци. Аз си мислих, че е гордостта в основата на всичко. Там беше чревоугодието. И аз много замислих, защо пък си е чревоугодието, какво общо, защото то е в основата на всички останали грехове. Получих отговор от един януряш, който беше хорил на Света гора и там обяснявал как се бори с това, с това и монаха го тупнал по шкембето и му казал, ти не можеш да се победиш шкембето, дявола би, че побеждаваш. Отче, кой е това? Сина ми. Да, сина ти. Втория поред. От колко общо? 4 сина и 3 дъщери. Това е сериозна бройка, която казахте. Може и още. Ти си тръгнал по стъпките на баща си. Да, по принцип не бях тръгнал аз, обаче се наложи да тръгна заради глупости, които повечето правят на моята възраст. И нямаше друг избор, освен да не продължа там, където в момента съм, в Ксанти, в семинарията в Гърция. Решението не е било твое, така го разбирам аз. Всъщност си бил така потикнат от външни сили да отидеш да учиш там. Да. Да, беше ли много настоятелен баща ти? Да, защото аз не му давах друг избор. Какво научи там? Доста неща са, обаче повече са свързани с нашата вяра и с това как да продължаваме да се борим в моменти, в които сме се отказали от всичко и да направим едно ново начало. Как хората се измъкват от трудните ситуации? Мислейки. Другите деца имат ли интерес към религията? С какво се занимават? Слава Богу, всички се изповядват, причестяват кой по-често, кой по-рядко, но като цяло имат я вярата. Благодарен съм на Бога, затова не мога да се оплача. Другото, което е, че е огромно значение самите родители как подхождат. Защото първите богове, които вижда едно дете, това са бащата и майката. И благодарение на техните взаимоотношения пък се сформира отношението към Бога. Строг ли е с теб? Какъв е като баща?
Като изключвам това, че е свещеник. Кажи си честно. На моменти, смисъл, когато трябва, то не е от строгост, ами от грижа, от любов. Доста по-различно е от другите бащи, защото пътя, по който е минал, по който минава, все още не е спрял и ще продължи. Е осъзнал доста повече работи, по-духовно ги е взял и по-насериозно и може да ми помогне по-добре. Имаш ли интерес и влечение към моторите? Как ти се отразява на теб неговата екстремност? Качвал съм за няколко пъти. Не в България, но в Гърция. Той знае ли? Или сега научава? Сега научава. За нас Разпети петък е светла печал. Светла, защото след броени дни за нас е възкресение и ден за много сериозен размисъл. Доколко това, че аз съм се родил българин в България, означава, че ако бях във времето на Христос, нямаше да съм един от тези, които викат разпни го, уби го, так дали нямаше да бъда от римските войни, които го бичуват. Дали бих се замислил тогава, че това е Сина Божий и дали в днес, сега, не го правя също това нещо. Това е един ден, в който е добре човек да постои няколко часа пред пощенята и да се даде за себе си отговор. Дали толкова лесно можеш да осъжда тези хора? Да отидем с тази нагласа, която именно символизира тази маса ковоклия, под която ние се спогребваме, съпогребваме, умираме с Христа, за да посрещнем светлото Христово възкресение. Да умрат нашите грехове, минавайки отдолу, да се разкаиваме наистина, Божий Син е бил този човек и с едно покаяно настроение се приберем в домовете си, за да може в това наше смирено и покаяно сърце да възсияе възкресната светлина от възкресение Христово. Амин. Амин, да. Определено нестандартен свещеник, както е нестандартен и папа Франциск, за когото говорихме с нашата колежка Надя Озунова. От това, което аз чух, най-много ме впечатли усилията, които той полага за хора наркозависими, тъй като това наистина е много голям проблем в наше време и това са така млади хора, на които трябва да се даде посока. Ние сме правили посока. С много Криси филм преди години, точно за работата му с тези млади хора и много, много момчета имаше том, там, момичета. Да, и всички те се борят с негова помощ и успяват да се справят с един тежък проблем. На много голям е този проблем и вярата там може да изиграе изключително голяма роля, така че това, което прави в тази посока, аз се замислих, за мен заслужава уважение. Това, което каза накрая, дали ако той беше живял преди 2000 години, нямаше един от тия, които казва разпни го. Един от тези римски войни, които съответно са го бичували и са го измъчвали. И колко е трудно да се... Не знам, толкова ли е трудно при положение, че самия Петър, свети Петър, три пъти се отрекал от Христос. Наистина толкова ли е трудно да се забележи, да се види, да се намери живия Бог за хората по това време. А пък за нас дали е толкова трудно да намериме божествените неща в обикновените хора, които виждаме, и да ги, как да кажа, да ги посочим с пръст и да кажем това е хубаво. Да, да, това е най-важното, това е добре казано. Можем, да. Така е. Да, но... Виждаме една реклама, продължаваме след това. Видим.